Брат, това е нещо добро. А, не. Затърмъчил съм с водораз. Има, има, има. Видях и опашката. Тука трябва да е. Тука. О, опашката. Опашката е добра, брато. Майко мил. Е, бати буцата и тая, брато. Ама се... Ох, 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 ох. Ама се овъртела жестоко и воблера... Ау, брат! Ау, брато, тая се е наяла жестоко. Матко, тая съм я вързал като с примка. О, буца, брат. Буца. Пак де е твоята? Пак де е твоята, брат. Направо ги смазва то. Умрелия ги разбива. Направо не им дава да дишат. Два пъти почукна такова дрън, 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 дрън и на третия път разби. Също беше и тренера. На третия път човек разби, обаче е тук фанала е нещо голямо. Отново много красива риба. Да, брат, и тази беше борбена. Аз помисля, че е нещо много голямо, защото чули как заскърца аванса. И влезнава водораслите и ми стори, че е 5-6 кила. Не мога да опъна, починава пука да гехит. Опасна. Силна. Опасна близост. Силна е, тя не се бори, тя се забива водораслите. Гледай. Красиво. Охо, я ми направи една снимка. Доверявам се на твоята iPhone технология. Поизправила е куката обаче, врато. Леко е отворила куката. Е така, си, от, е така си връщам куките аз от самото това на въдицата ги хващам, е така. И ги натискам и се връщат. Много зверски напан даде, я изкарах с 5 кила водорасли, затова ми стори, че рибата е голяма. Влакното ползвам ефтин плетеняк. Пилуи за 25 лева японски, двойка. Точно за такива условия, в които се изисква наистина пауър и мощ, където рибите са големи и трябва да ги вадите с туфите. Тая не можахме и да я мернем, но беше много хубава риба. Продължаваме напред. Човек само е така тък, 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 два-три пъти и накрая сме бум! Натисна. Пауза! Как се заговорихме да посоча къде е детката с чедъра и на паузата ме взе. До сега не паузирах толкова много. Опа, откачи се. Красавица. Та беше малко по-малка. Найс. Прави пауза. По-дълги. Виж, в момента в който направих само е там детката с чедъра и само сетих върха е така. Дан, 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 дан. Това, което се случи тук, що имаше един такъв трик. Като все още не можеш да паузирате и не сте се научили ми въртите бързо, въртите, въртите с suspending wobbler, правите го това движение. Сваляте си Twitch Fishing шапката, след това я слагате. Общо взето това са 3-4 секунди. Правите го така, пауза, горе-долу това е времето, за което трябва да паузирате. И не случайно някой път, като отидете с хора, които за първи път отиват за щука. Те правят просто по-неравномерни, по-неотработени движения и затова хващат по-големите риби. Ето сега, там прямо можеше изобщо да не ми проследи да не я хвана, ако не бях посочил там, че има някакъв дядка и там е хубаво мястото. Точно 3-4 секунди, в което направих така и войцата ми удари. Та е хубаво да се правят и паузи за тия. Ето няколко, няколко начина на водене на Jackson Deadfault. Това важи и за другите вобле. Супер бавна проводка. Спирате, дори без да твичвате. После пак няколко оборота. Пауза, 1-2 секунди. Няколко оборота. Пауза, 1-2 секунди. И така си хващате някакъв ритъм на водене. При което воблера прави, ето така, тък, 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 спира. Защото той в момента принципно е изплуваш, но в момента е suspending заради повода. Ето вижте като го пусна във водата. Даже е бавно потъващ. Ето и застива. Застива 1-2 секунди, точно на това застиване и вече след това въртите.
Ето какво се получава. Бавно, цък-цък. Бавно, лъкатуши 2-3 пъти и след това спира. Следващата проводка, която правя аз и на която ми бяха повечето удари, твич и пауза. Като твичвате, виждате, едновременно правите с върха 2-3 удара и въртите, за да убирате, да няма празно. 2-3 удара и спирате. Това ми беше на мен най-успешната проводка за сега. Другата е пак така, може на постоянно, на съвсем бавно. Мисля, че точно е така му удари на Стефан. Съвсем бавно, едвам-едвам. Воблерите с по-силна игра го правят е това движение. И другото е просто с по-такива джъркови движения, резки. Дан, дан, с върха 2 пъти. Оставят дан, дан. Мисъл по-агресивно водене, което се прави е така. Дан, дан, с върха, след това оставят. Дан, дан и оставят. И това са такива три, може да си правите комбинация между трите, вече може да експериментирате, но това са примерно такива основни начини на водене. Както водите като блесна, ето виждате го как играе. Водите го като блесна и го спирате, защото за разлика от нея той не потъва като камък. И с джъркове и паузи. Както е казал гушето, твич, твич, пауза. Ай, сега пръвам фанаме някоя риба. Закачих нещо. Монофилче. Е, тук има и тапичка. Обаче не е за щука. За някаква друга риба. Ето я тапичката. И отдолу... Ха, интересно лово. И отдолу кук. Едра за каракуда. Монтаж. Жалко, че не го затаковах на камерата. Току-що ми удари една и я изтърваха, малеко ми поизправи куката. Е там може да видите мехурите. Беше брутален удар с първото мятане. Това дали не е добре да го смена малко. Аз имам тоя розовия, но за сега ще плякам с тоя. Човек, това ни е играта. Е там като чичето отсреща, ама той май затъна некъде. Не са много дълги рибите, тук обаче са мега дебели. И се и нещо сантиметра. Вижте каква глава има тази риба. Брутална. Лице обратно. Избяга. Е там в папурите ти. Удари ли ти? Стане към 11 часа и вече рибите спряха да взимат. Тотално няма никаква активност, сигурно ще се активизират чак вечерта може. Ще поупорствам още малко и ще сменим някъде другаде спота, дето може да намерим активни риби на обяд. Защото тук вече от 1 час упорстваме и нямаме удар. Благодаря ви, че изгледахте целият клип без прекъсване, така ще стигне повече, до повече хора. Сега, както ви обещах, ще ви покажа какво имам в кутиите. Ще видим набързо точно какво съм взел и какво съм приготвил. Ето какво имам в първата кутия. Почваме от клатушките. Те са най-разпространените за щука. Те и са големите клатушки. Виждате, има доста големи лъжици, тип обувалки. Циклопс. Мепс въртележка, също и доста въртележки съм приготвил, 4-5 номер. Това е кутията с сравнително едрите примамки. Handmade джърче, пробвах го и него. Foreplay на Savage Gear, джърк на Savage Gear. Тук имам две лъките, това е лайма, с който доста успешно съм ловил и предишни години, но в момента гьола е толкова дълбок, всичко друго е водорасли. Така че повърхностни примамки, виждате тук имам патици, имам урфенс,
с Titanium FQ, който доста добре сработва. Пак джъркове. Хопа, тук е така истинската моска. Обаче кутията е пинала вода. И силикони, но и силиконите не въжат тук. Ето този воблер, може би трябваше да настоява малко повече на него. Защото този воблер газим супер плитко, по-интерес е Сара. Така, сега ще видим в другата кутия със сравнително по-дребните примамки. По-дребни, по-дребни. Локър на Twitch Fishing, този е морски, но въжи и за штуки. Това е попъра. Пак е SSR, който може би и него трябваше да мятам. Не съм го видял, просто че съм го взел в кутията. И печелившия Deadfold, само че сребристия. Тук имаше и маниците, но не знам защо маниците газят малко по-дълбоко от другите. Попърчета, той стример не го мятах, мятах червения без успех. И тук пак съм приготвил едри силикони за едри штуки по 16 см, но просто нямаше пробиване през тревата. Не може да целта тук беше да направиш хубава проводка. Това от едната страна. Това от другата. Общо взето целта е да покриете от дъното до повърхността на водата. От другата също клатушки, повърхностни примамки, самита, малки джъркища, блесни и много въртележки. Общо взето от всичко, от всички видове примамки съм взел по нещо. Горе-долу размерите са от 6-7 см до 16. Това е. Ако това видео ви е харесало и искате да преследвам още праисторически крокодили, ударете subscribe бутона и камбанарията. Дойде момента да раздам giveaway-а, доста го забавих. За тези от вас, които не помнят и са написали коментар в видеото, примерно през 10 видеа може би беше, колко купчета сме изгорили в YouTube канала ни до момента. Сега отивам до Kaufland, взимам купчето, след това отивам в Fishing Zone, взимам един воблер и един от вас ще спечели и купче, и воблер. Хайде! Стигнахме и до това да изберем воблер. Воблера, който някой от вас ще спечели заедно с купчето, е точно от този, който в клипа ги размазахме с него, а именно Deadfold 80, цвят Або. Този воблер вече сигурно се е изчерпал от всякъде, и в магазина, и при мен. Попитах ви колко купчета сме изгорили, 99% отговорихте 3, а всъщност купчетата са 2. Ето как става номер. Вижте за какво става на въпрос. Ето, тук е въпроса на това видео. Много интересно видео, помежду другото, ако не сте го гледали, го вижте. И гледайте какво става. Първият отговорил с правилен отговор 2, печели. Ето, един е написал 3 купчета, giveaway, и гледайте какво става. Нема такива есета, брат ми. Вместо да си направите труда да изгледате и да видите колко купчета са изгорени, прегледате 5-6 видеа, сега първия отговорил 2, печели. 3-3-3-3-3-3-3. Точно 3 купчета. Къде ги видя тия 3 купчета, пич? А, ето го, първия. Първия отговорил 2 с 2 купчета е Боби Иванов. Боби Иванов, печели. Браво, Бобка! Ето сега, да не кажете, че нещо ви лъжа, когато е пуснат този клип с райския вир. След него има още едно купче и с него стават 3, но това е примерно една седмица след като съм пуснал този клип. Така че клиповете са си 2. Първият клип е този, който е BBQ от предизвикателството, и второто е гъмжи от штуки в таен лабиринт, където правихме пържоли. Това са 2-та клипа. А, не съм ви се похвалил. Преди няколко месеца си взех нова машина, защото старата я счупихме, пичове. За една година яко качване на видеа по 2-3 на седмица и се взе тока от чисто нов лаптоп, направо вече е деградант само. Единственото, за което става, е детето да си гледа клипчета на него и жената да пише на Word и на Excel. Иначе е тоталка. Направо го избуших от видеа, затова си взех тази машинка. Набъхал съм я яко. Така че видеата стават по-бързо, по-лесно и ще издържи по-дълго. Както каза Аделин, съм единствения
не геймър с яка геймърска машина, която е на дъни до край. Тито на Боби, извинете ме, че съм преграхнал, обаче някакъв зверски вирус ме е лепнал, мен и цялото семейство и сме тотал щита всички. Пазете се, весело посрещане на празниците, ще се видим, надявам се, с Spinning Santa, който ще раздаде още giveaway. Ще има и таен код в някои от видеата, така че следете внимателно видеата и ги гледайте от началото до край. Коментирайте, споделете това видео да стигне до повече хора и ударете лайкове. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и е много важно да го споделите или да напишете коментар. Така видеото се качва по-нагоре и достига до повече хора. Така ми помагате на мен и на канала. И ще съм ви искрено благодарен. Хайде, чао и до скоро. Пишете долу в коментарите, искате ли още щукарски видеа от щукарската джунгла, или директно да пристъпим към дърпането на тон и половина кола, или да се впуснем в приключението, в търсенето на дружбенското чудовище, клип, който съм снимал повече от една година, за да мога да го видя наистина, дали съществува това същество в дружба, което говорят малцина за него. И най-накрая успяхта. Пишете долу в коментарите, кое от трите искате да гледате. Този път, като пристигнаха дедфолтите, отидох и взех, защото за да има за вас твичерите и за хората от провинцията. Защото миналия път, като пристигнаха, се изчерпаха до следобяда и всичките се продадоха вътре в магазина още с пристигането. За моите хора твичерите не останаха, дори не можах да посна във Facebook, че са тук. Те вече бяха свършили, така че този път се надявам да съм достигнал поне до максимум до вас. Розовият цвят свърши, така че джендъра го няма. От Redhead имам няколко, така че ако някой се интересува, нека да ми пише или следете в Facebook групата Twitch Fishing. Не всеки път мога да отговарям, за което ви се извинявам, но просто не стигам до всички съобщения. Карам ги подред, когато имам време ги чета. Както виждате, доста време нямаше клип, защото се занимавах иначе с това, с тая цялата история. Ходи, взима и праща и стана бомбащина. Не е нещо, което ми е на сърце и обичам да правя, но този път така се наложи. Ао и до скоро. И следете за таймкод и Spinning Santa.